Вярвам, че почти всяко умение може да бъде освоено с време, постоянство и целенасочени усилия, независимо от възрастта. Това не е абстрактно убеждение, а процес, който наблюдавам всеки дневно в работата си с клиенти. Концепцията от мен зависи стои в основата на така наречената нагласа за развитие, разработена от Карл Дуек, професор по психология в Станфордския университет. Тя разглежда разликата между нагласа за развитие и фиксирана нагласа. При първата, хората вярват, че способностите се развиват с учене и постоянство, а при втората ги възприемат като неотменима даденост. Изследванията й показват, че увереността в способността да се учим и развиваме води до по-добри резултати и по-голяма устойчивост при справянето ни с трудности, не защото ни е лесно, а защото не се отказваме, когато стане трудно. От мен зависи означава поемане на лична отговорност за собствените избори и действия, вместо живот в пасивна позиция. Това ключово умение е важно не само в образованието, но и в личното развитие, защото противодейства на убеждението, че нищо не зависи от нас, нагласа, която често води до застой и неудовлетвореност. От мен зависи означава поемане на отговорност за собствения ни живот, вместо живеене с усещането, че сме жертва на обстоятелствата. В този смисъл, от всеки един от нас зависи каква ще бъде неговата година, а и неговия живот като цяло. И то не като обещания, а като резултат от осъзнати решения и последователни действия.